нашата политическа класа и изнася в момента следното. Да ни пеят приспивни песнички и да викат: не бойте се, след 3 месеца ще има избори. Пак ли вас ще избираме, бе, мамка ви? Кой ще избираме, бе? Пиар се не прави, пиар. Подкрепям младите хора, които излезнаха на бунт в България, защото те не се бунтуват само срещу монополите. Те се бунтуват срещу всички мафиоти, които 23 години не можаха да обяснят защо хората са с стовева пенсия, защо моите баби и дядовци не могат да си платят тока. Имаме голям шанс. Сега е момента българския народ да не спира, да продължи и никакви преговори с мафиоти и политици. Ние трябва да се образоваме. Ние трябва да знаем какво пише в българската конституция. Ние трябва да знаем какво означава мажоритарна система за избори. Ние трябва да знаем какви ценности искаме да представим на света, че ние имаме, и тези нови политици, които биха застанали начело на народа, да изразяват нашите ценности и да изпълняват принципите за равноправие, честност, съзнателност, мъдрост и свобода. Затова образовайте се и помислете за това какво всеки от нас може да направи. Се казва отзвук. България ужасно е боли, че някой все ехидно е предал. Че някой с нея като с курва спи. Че за стотинки жалки я продал. България се чувства омерзена, че някой пали нейните гори. И красотата й опепелена е лична цел за пачки с пари. България са сухрена и бледа, отчаяна от този чалглас свят. Към миналото с надежда гледа. Апостоли дали ще се родят? Дали един поне не ще прогледне и като светъл лъч да се яви, за да просветне в зейналата бездна, превръщаща душите на пари. България не иска политици, хазартно разиграващи плътта. Тя помни как шуми Марица. Балканът как хайдушки песни пя. Българио, ти обич многолетна, народът ти е свикнал да търпи. Сълзите ти започнаха да лепнат, плътта ти в изнемога да крещи, водите ти кипящо да се пенят, а ветровете злобно да летят. Дали това е писъкът последен, ухание на смъртен аромат? Не! Ти трябва да живееш. Не са убийци твоите чеда. Ще ти помогнем пак да се засмееш. Кои са с мен? Вдигнете си ръка! И нека не мълчим, за да я има! Да я превърнем пак в несравнима, усмихната като разцъфнал цвят. Господи, запази България от вражески сили. Господи, запази България от вражески сили. Защото Ти си любов, мъдрост, истина. Защото Ти си любов, мъдрост и истина. Ние обичаме България и ще й служим с любов. Ние обичаме България и ще й служим с любов. Господи, лъчът на Твоята любов да озари цялата земя. Господи, лъчът на Твоята любов да озари цялата земя. Мирът и радостта Божия да залеят
цялата земя. Мирът и радостта Божия да заселят цялата земя. Благостта и милостта Божия да пробудят и помилват всяка човешка душа. Да пробудят и помилват всяка човешка душа. Амин. Амин. Така да бъде. Благодаря ви.